Областно състезание по пожароприложен спорт се провежда в Благоевград днес. В надпреварата участие взеха отборите на районните служби, пожарна безопасност и защита на населението от Благоевград, Сандански, Петрич, Банско, Гоце Делчев, Разлог и сектор СОД. Състезанието се провежда в 4 дисциплини – 100-метрова пътека с препятствия, изкачване с штурмова стълба, пожарна щафета с препятствия и бойно разгръщане от мотопомпа. Днес провеждаме областно състезание, като преди това се проведоха районни състезания по пожароприложен спорт и тук са най-добрите 10 състезатели от всяка районна служба. Целта на състезанието – да определим отбор за републиканския преглед, който се проведе от 27 май до 30 май в Пловдив. Състезанието бе открито в двора на пожарната в Благоевград с дисциплината изкачване с штурмова стълба. Купи, медали, награден фонд и грамоти очакват класиралите се за първите три места от индивидуалното и отборно класиране.